Някой тук си е поиграл с резачката. Много красива природа. Посока Обенберг. Това е половината път към Сателбергхалм. Красота. Тук точно където е колата си спират доста хора, защото се вижда след като отрязаха тук дърветата. Хубавата гледка. Орязано. Вижда се автомагистралата Инсбрук-Брена. И там отдолу трябва да е Грис. Също се открива много хубава гледка. И там отзад някъде е Сателбергхалм. Късно е, да. Някъде към 5 без 10. Защото тръгнах в 4:12 от паркоплаца. И точно от тук взе да става доста хладно. Точно толкова, 5 без 10 е. И това е гъбата, която показва, че има още някъде към 800-900 метра до хижда. Това тук отпред му казват капан за крави, понеже като се затвори тук тази врата, те ги е страх да минат от тук. Това много го харесвам. Това трябва да е някаква приказка. Който иска може да я направи на пауза да я прочете. А на мен това е любимото ми място да снимам и да правя видео. Както през лятото, сега тези цвеча са изсъхнали, иначе са лилави, а през зимата всичко в сняг и се вижда много светло. И се вижда навсякъде всичко. Там се вижда и търчи. Към мене. Въобще не знам къде е. Dann ist er mit uns zum Trampolin gegangen. Къде има трамполин? Da hinten hinter dem Haus. Vorwärts haben wir den Alex gelernt. Und heute gibt es Kastanien. И аз искам. Ja. Това ги пекат там, нали? Ядахте ли? Wie lange hast du schon ausgeschaltet?